Thomas Kutscher, Åke Astrid. Фигурант на нещо мероприятие ще бъде господин Драгомир Жечев. О, няма да нещо там сте. Вигни тази ръка. Събрание, госпожа Катя Панева. Така, след като мини защитата, започваме по класове. От първо мъжки, после женски кучета, минават дълъг косъм, нормален косъм. Значи мъжки дългокосмисти, женски дългокосмисти и така до края с късия косъм. Първо са дългокосмисти, в същия клас, после са с късия косъм. Und dann am Abend zufrieden nach Hause fahren. In diesem Sinne einen wunderschönen Tag heute und vor allem einen interessanten Tag mit unseren Hunden. Приятели на породата, благодаря за поканата и се радвам, че съм отново в България. За днешния ден надявам се времето да бъде още по-добро. Сутринта не изглеждаше точно така. Пожелавам на всички един успешен ден. Пожелавам на всички да постигнат това, което са си пожелали и се надявам в края на деня да са доволни. Успех на всички! Също и благодарим на участниците от съседните държави, от Румъния и от Република Турция. Имаме запишени и от Сърбия също. Така, след 5 минути започваме първо с мъжки кучета, след това женски при защитата. Да се подготви хора да напуснат терена. Кена, everybody. Горе, ще излезете ли? За най-добра защита, поздравления на собственика, развъдчика, обучаващия и на всички, които са работили за това. На вниманието на всички гости и участници в изложбата доктор на храната за домашни любимци, доктор Клаудерс, също винарски изба Бартата Скалови. Много добър пигмент, много добра маска, много добра голка. Показва като оценка, много обещаващ.
Браво! За млад водач. Женер Хенде. Браво! Tako je visok, ja sam ti hrana, četiri kograma na doktor Kaldes. Така, в ринга се оправят мъжки кучета, къс, кос, къс, косъм, 3 до 6 месеца. Моля да се оправят в ринга. Къс, косъм, 98, 99... Дезей 8, 99, 100. Е, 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 е,